Продължаваме с най-горещата тема през изминалите дни и през изминалите няколко часа. Както стана ясно, политическия ребус около подкрепата за кабинета Николов става все по-заплетен. Заявка за гласуване против ултиматум, за евентуална подкрепа и обвинение в предателство си размениха вчера политици от Изправи се БГ, ние идваме от БСП и Има такъв народ. Нека си припомним част от техните думи, след което ще продължим тук с коментар в студиото. Заявихме ясно, че няма да подкрепим кабинет, който да бъде параван на сянката на ГЕРБ и на ДПС, и не получихме категорични гаранции, че това няма да е така. Не можем да правим компромис с очакванията на българските граждани, които искат правителство на промяната. Бихме искали мандатоносителя Има такъв народ да преосмисли решението си за кандидата си за вице-премиер и министър на вътрешните работи. Ще изчакаме да видим и тяхната реакция и Националния съвет ще вземе окончателно решение. Може и да не го одобри Националния съвет това. БСП днес направиха едно такова изявление витиевато, че биха подкрепили, ако ние изтеглим Петър Илиев. Ние Петър Илиев няма да го изтеглим. Петър Илиев е прекрасен юрист. Наистина прекрасен юрист. Той е един от малкото хора в тая страна, които са печелили дела срещу Конституционния съд. Искам другите, които минават за юристи, да се похвалят с нещо подобно. Продължаваме сега с разговор, още коментари и анализи. При мен вече са ни Дал Гафари и Ивайло Цветков, на които казвам добро утро. Добро утро. Добро утро. Ако ползваме футболната терминология, намираме се ситуация на продължения или на дуспи и директна елиминация? Не, на ситуация на преиграване на матча се намираме според мен. Тоест, ще има следващ кръг. Още сме на четвърт финали, ако продължа вашата метафора. Но това, което за мен е, което наблюдавам, е в крайна сметка, според мен има нещо забавно. И ние не можем да не го гледаме през забавното. Защо? Защото това в случай Има такъв народ, те са Homines Ludentes. Това са хора, които си играят на политика. Тоест, или можем да му викаме даже постполитика. Това всъщност е постмодерен разпад на формата. Така че, според мен, най-добре е да го гледаме забавно. И аз специално много се забавлявам как самопровъзгласените джедаи от протеста вече са, и те се разделиха на добри и лоши. За постове или за политики обаче се скараха така наречените партии на промяната? Според мен нито едното, нито другото по-скоро се скараха заради егото на този политик или на този политик. Това, което се случва според мен поне в момента е, че гледаме някакъв доста нескопосан театър и се опитват някакси да ги сравнат. Едни, които заиграят някакъв театър, което в едно читалище са така, някаква самодейност, и тези, които са от народния театър. Просто едни са малко по-добри от другите в този вид изкуство. Много ще им е трудно на едните или на другите или на третите да преодолеят първо егото си и второто, тоталното си нежелание да съставят кабинет. Защото който кабинет да съставят в момента, трябва да поеме тока, който се дига, водата, която се дига, горивата, които се дигат, 50 лева, които трябва да се дават на пенсионерите. И някакси като че ли всеки се попитва да прехвърли на някой друг горещия картоф, да се справи с него. Включително и президентът се опитва по всякакъв начин, по най- така ги моли, моля ви, съставете кабинет, само да не е негови, защото идват избори. На коалиционно споразумение не означава ли поемане на отговорност изцяло и само от Има такъв народ? Защо? Защото Има такъв народ направиха една голяма грешка с тази арогантност, с която тръгнаха, и с това, че Слави поиска да е той. Самия, само той. Аз ще определям, аз ще правя всичко. Другите искат по някакъв начин, може би, да му помогнат, искрено да му помогнат, но той иска да е само той и той да командва. На всички им стана ясно, че този наш проекто министър-председател ще е един послушко, който ще трябва да слуша Слави, кой ще му казва от диванчето. Видяха със сигурност, че всички тези хора, които той ги подбра за кандидат за министри, може да ги сменя просто е така. Ти се отиваш, аз слагам. То даже проблема не е в арогантността, според мен. Проблема е, че Има такъв народ, нямат електорално и съответно представително основание да се държат по този начин. С 65 депутата и с по-малко от
колко бяха 10% от общите гласове. Разбира се, изключвам. Тук трябва да включим и тези, които не гласувах. Но и от тук се поражда един, според мен, културологичен проблем. Да изключвам културологичния проблем, че там джедаите, както ги нарекаха, едните са от града, другите са от селото и нещо не се харесват и така нататък. Проблема е, че няма основание да играеш сам, когато си спечелил матча едва-едва с дуспи в последния момент и не можеш да изправяш всички пред това, което се нарича в психологията като психологически модел, избора на Хобсън, Хобсън's Choice, т.е. избор, в който всъщност нямаш избор, т.е. безалтернативна ситуация. Един цитат. И ако аз съм статукво, кой е Слави Трифонов? Коментира Николай Хаджиген в отговор на последния статус на Трифонов. Кой е Слави и еднолично ли взима решение в партията на Има такъв народ? Той вече ги нарече, между другото, това, което след изявата на господин Петър Илиев вчера, която някъде сполучливо беше окачествена като това, че смисъл, че неговата изява вчера в една друга телевизия убила кабинета, цитирам нещо там, което прочетох. Другото много важно е, че Слави вече ги нарече евентуалните си бъдещи партньори, които вече са бивши бъдещи партньори, според мен, играчи от статуквото. Според мен това затваря... Затвори се и за предателство, обаче. Да, играчи от статуквото, обаче, според мен, затваря всички врати пред възможностите за този кабинет. Да му обясним на Николай Хаджигенов, кой е Слави? Слави е човек, който седи неглиже на един диван, идва при него шефа на парламентарната, най-голямата парламентарна група, който му се покланя и му се смее ехидно на всяко едно, така, всяка някоя струнка, която той каже. Той оттам разговаря. Той е човека, който казва, днес този министър-председател не ми харесва, ще го махна. След това казва, ще кача един друг министър-председател, който за нищо не става, но аз съм решил да го сложа. Аз съм решил да сложа този, този и този и аз няма да ви слушам. Тоест по целият така начин, по който той работи към този момент, ти показва едно единствено нещо. Аз съм този, който искам да управлявам по начина, който управляваше при това Бойко или както управлява сивия кардинал на Движението за права и свободи. Искам ерго, да съм същи. Ерго, игра на политика. Тежко ерго. Не, то не е игра на политика, де да беше игра. Възможно ли е кандидатурата на Петър Илиев като вице-премьер и силов министър да бъде оттеглена в последния момент от Има такъв народ? Аз мисля, че Слави вече каза ясно, че това няма да се случи. Каква ще е цената анонса, тогава? С анонса, на този отказ. Ай сега да ви видя какво. Това грешка ли ще бъде, ако не го направят? Не, сега тук може да влезем в няколко теории на конспирациите. Например, моята любима е как зад сценаристите седат едни други сценаристи с главно са, които очевидно не са били избирани с кастинг и така нататък, но истината е, че аз не виждам как би се конструирало това нещо, включително заради условието на БСП въпросният господин да бъде оттеглен, за което вече мисля, че Слави беше категоричен. Така че тази липса на гъвкавост, според мен, е напълно нарочна. Аз, впрочем, не съм склонен. Аз съм привърженик на това, което се нарича бръснача на окъм, т.е. на най-простото обяснение. Не съм привърженик на това, че зад сценаристите седат едни други сценаристи и прочее, и прочее. Но най-смешното от всичко е как изведнъж всички започнаха, не знам дали Нидал, дали ти го забеляза, как всички се борят с задкулисието. Аз очаквам всеки момент самото задкулисие да излезе и да каже и ние се борим с задкулисието. Да, много вероятно. Да. Но има още един вариант за Петър Илиев. Дали, има вариант, при който беше на министър на правосъдието, там да излезе в последния момент и да каже в името на имиджа на хората на Слави, аз се оттеглям сам. И последните два часа да търсят по спешност някой, ето предлагам те тебе за вътрешен министър и вице-президент. Аз за вътрешен. Да. Аз съм очевидно за културата. Ти, Вела Цветков, показа да е вътрешен министър. Добре. Майя Манолова обаче открехна една друга любопитна посока или ъгъл. Те казват така, от Изправи се не са получили ясни гаранции, че проекто кабинета няма да бъде параван на сянката на ГЕРБ и ДПС. Откъде идват тези подозрения според вас? От това, че сега е имиджово така да се говори, добре е така да се говори, защото навлизаме в нова предизборна кампания и трябва да се говори срещу ГЕРБ, срещу Движението за права и свободи. И всички говорят за нещо, което, както казано, е при малко някакво задкулисие, което всички говорят за него, никой не го е виждал за още, никой не го е усещал по някакъв особен начин в последните тук месеци. Защото е зад кулисите, затова не се вижда. Не се вижда. Как тълкуваме мълчанието на ДПС в момента?
на друг. ДПС са абсолютно най-опитният играч. Чрез това, ето това е да се възползваш чрез мълчание, чрез неучастие от ситуацията. Според мен го правят чудесно, но между другото, понеже спомена ГЕРБ, всичко това, аз, ако бях на мястото на ГЕРБ, щях да съм много доволен от всичко това, което наблюдавам в момента, защото по някакъв начин това означава, че джедайте в тройни кавички, вече както ги нареках, не могат да се организират да направят република. Предстои да чуем окончателното решение на БСП и на Демократична България. Какво ще бъде то според вас? Каквото и да бъде, според мен кабинет в този вариант, който е сега, няма да се осъществи. Освен при много тънки игри, които могат да се нещо разиграят, смятам, че не може да стане. Ще се отиде на вторите ГЕРБ, които твърдят, че ще върнат кабинета, въпреки че аз вече съм под съмнение дали ще го направят или дали няма да се опитат нещо друго. И след това БСП, които да предложат служебния кабинет и служебния кабинет да не успее да събере нужните гласове. Възможен ли е някакъв обрат обаче или пък подкрепа наистина за кабинета в резултат на някаква игра с кворума? Заговори се включително за тайно гласуване. Технически е възможно и всички го знаят, че е възможно. На мен по-скоро не ми се вярва, но тук ще ми позволите да се пошегувам, понеже аз съм известен с това, че рядко познавам футболните мачове, ако трябва да се залага. Така че това е шанса, така да се каже, да се състави кабинет, когато аз казвам, че това ми се струва крайно невероятно. Тоест ще сбъркате, така ли? Не познавате обикновено. Възможно, но мисля, че Слави ще се самоубие съвсем вече до крайност, за да приеме да ръководи някакво правителство, което е така избрано от Движението за права и свободи или ГЕРБ с всякакви такива техники на парламентарни игрички. По-скоро в даден момент, може би той ще оттегли целия си кабинет, ще излезе с едно изявление пред целекупния български народ и да им каже, ето ги, вижте ги, такива са, отиваме на избори. И тогава те много сърдити, няма да подкрепят правителството на служебното правителство, най-вероятно ГЕРБ няма да подкрепят и те служебното правителство, а достатъчно то да падне и да се отидат нови избори заради егото на господин Трифонов. От това, което ми казвате, разбирам, че резултата в нашия футболен матч, който ние коментирахме в момента, вероятно са нови избори. Натам вървят нещата според вас, но все пак предстои ключови моменти. Това е гласуването в сряда, така че нищо не е свирено, както се казва, до самия финал. Благодаря ви за този коментар, за този поглед. В изключително любопитни минути часове се намираме, а ние сега продължаваме с